Здравейте, приятели, здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венс Еремос. Човешката история, история на битки, противоречия, сражения, войни, а вие сте с нашето военно предаване, военни новини и с мен Павел Иванов. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа и по този начин подкрепите работата върху новините, които ви представяме всеки ден. Какво се случи на 11 юли 2024 година по фронтовете на Украйна, това ще ви разкажем след нашите традиционни рубрики. Престъпните режими не са дело на престъпници, а на възторжени люди, твърдо вярващи, че са открили единствения път към рая, казва чешкият писател Милан Кундера. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е защо продължавате да подкрепите един нацистки режим в една черноморска нацистка държава. А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители. Кога ще престанем възторжено да следваме новите ни американски братя? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката «Герои на свободата» ви представям старши сержант Александър Мешков. Штурмовия отряд под командването на старши сержант Александър Мешков получил задача да превземе вражески опорен пункт. Старши сержант Мешков, контролирайки действията на огневата група, въпреки постоянния обстрел от врага, осигурил успешното и бързо напредване дълбоко в опорната точка и принудил противника да се предаде. Благодарение на точното и компетентно планиране, частта успешно задържава позициите си в продължение на 4 дни, като били нанесени значителни загуби и били създадени условия за продължаване на настъплението дълбоко в защитата на противника. В рубриката «Въпроси и отговори» получихме въпроси какво ще кажете за декларацията на НАТО в Вашингтон. Ето какво можем да отговорим по този въпрос. На срещата на върха на НАТО в Вашингтон беше прият основен документ, декларацията на тази среща. В нея трябва да се отбележат три точки, да се подчертаят, които засягат Украйна. Първата точка – ограничаване дори на относително мирната риторика. Докато в предишните документи ние все пак виждахме някакво желание за мир, в този документ, който се приема в Вашингтон, думата мир се появява само 13 пъти. Само ще напомням, че в предишния документ, който беше приет в Вилнюс, там думата мир се появяваше 33 пъти. В настоящия документ думата преговори не се използва нито веднъж. Вашингтонската декларация запази искането за безусловно изтегляне на руските войски от цялата територия, която НАТО счита, че е Украйна. Втора точка. Членовете на Алианса се задължават да предоставят на Украйна военна помощ на стойност не по-малко от 40 милиарда евро през 2025 година. Така че можем да предполагаме, че военните действия в плановете на НАТО ще продължат и през цялата следваща година. Трета точка. Перспективите за членство на Украйна в Алианса. Тук НАТО отново заяви, че Киев има право да определя собствената си политика за сигурност, но бъдещето на Украйна е в НАТО. Вярно ще я поканят там, когато съюзниците се съгласят и бъдат изпълнени условията за членство. Но е очевидно, че основното условие е консенсуса на всички 32 членове, т.е. задължението им да защитават Украйна. Единствената забележима новост в тази декларация е в фразата «Ние ще продължим да подкрепяме Украйна по нейния необратим път към пълна евроатлантическа интеграция», а именно думата «необратима». НАТО с тези думи ограничава полето си за маневриране в бъдещи преговори. С тази формулировка те означават, че Русия ще трябва да се откаже от това искане към Украйна. След тази декларация, незаменимото изискване на Русия като част от мирното уреждане, отказа на Киев от присъединяването си към НАТО, става психологически по-трудно за Киев. Оказва се, че Зеленски или неговия наследник на президентския стол трябва със собствените си ръце да унищожи тази необратимост. Приятели, благодаря ви за въпросите, които ни задавате. Може да ги поставяте непосредствено под видеоклипа, а ние се ангажираме да търсим и да намираме отговори за тях. И от света на вечната вселенска илюзия, злите езици разказват, че по време на мониторинг на телеграм канали са попаднали на следния разговор. Въпрос. Интересно колко човека на света знаят украински? Отговор. С всеки изминал ден все по-малко и по-малко. Какво се случи на 11 юли 2024 година по фронтовете на Украйна? В Херсонско направление се водят боеве на островите. Водят се позиционни боеве в Запорожско направление. Оттам съобщават, че минометния огън почти е спрял.
украинските въоръжени сили заменят унищожената си техника с по-големи гаубици. В южно-донецко направление има позиционни боеве в Оружайное и северно от Старомайорское. На донецко направление в Красногоровка отново има локални успехи. В покрайнините на Прасковиевка украинските въоръжени сили все още държат някои позиции. Руските въоръжени сили обстрелват Константиновка. В Авдеевско направление се водят тежки битки в покрайнините на Карбовка. Все още е трудно да се прекъснат пътищата за Корахово и Селидово. На север руските въоръжени сили атакуват Новоселовка Первая от юг, изток и север. Руските въоръжени сили са изтласкали основните сили на украинските въоръжени части от Възход и Евгеновка. Боевете се водят на изток от Прогрес, близо до Лозоватское и Въздвиженка. На турецкия фронт руските въоръжени сили разширяват зоната си на контрол в центъра на Новгородское. Има успехи на изток от Турецк, в предградията на селата Дружба, Северное, Южное, Ленинское и Кирово. Атаката срещу града не е далеч. Освобождаването на Турецк и Часов Яр ще срине фронта на украинските въоръжени сили почти до Константиновка, отваряйки пътя към Красноармейское, Дружковка, Краматорск и Славянск. На Артемовския фронт се водят активни битки по фланговете северно и южно от микрорайона Канал на Часов Яр. Няма вести от северското и краснолиманското направление. Водят се позиционни боеве. В Купенско направление въоръжени сили на Руската федерация са се закрепили в триъгълника Табаевка, Песчаное, Берестовое. Трудно е да се каже дали те са превзели Песчаное, което е в сивата зона. Чакаме все още потвърждение. В Стелмаховка има успехи. Местни съобщения казват, че има неуспешни опити на украинските въоръжени сили да контратакуват в района на Синковка. На Харковския фронт във Волчанск се водят тежки битки за овладяване на високите сгради. Съобщава се, че в Глобокое украинските въоръжени сили събират нови резерви и контролират позициите с ударни дронове. В Харковско направление загубите са 355 военнослужащи, един танк, 6 пикапа, гаубица М777, самоходна артилерийска установка КРАП, гаубица Д-20, гаубица МСТА-Б, две гаубици Д-30, оръдие МТ-12 рапира, както и един контрабатарейен радар. В Купенско направление загубите са до 460 военнослужащи, един танк, 3 бронетранспортьора, 11 автомобила, гаубица М198, 2 гаубица МСТА-Б, самоходна артилерийска установка Гвъздика, 2 гаубица Д-30 и станция за радиоелектронна борба Енклав-Н. В Донецко направление загубите са до 700 военнослужащи, един танк, 2 бойни бронирани машини Козак, 2 автомобила, самоходна артилерийска установка ЕС-90 Брейвхард, 4 оръдия Д-20, 2 гаубици Д-30, оръдия М-119, 2 гаубици Л-119, бойна машина Град, 2 станции за радиоелектронна борба Енклав и 2 контрабатарейни радарни станции. В Авдеевско направление загубите са до 335 военнослужащи, 2 бойни машини на пехотата, 2 автомобила, гаубица МСТА-Б, оръдия М-119, 4 оръдия рапира и 1 контрабатарейен радар. В южно-донецко направление загубите са до 155 военнослужащи, 2 бойни бронирани машини, 8 автомобила, гаубица FH-70 и гаубица M777. В Херсонско направление загубите са до 85 военнослужащи, 7 автомобила, гаубица M777, гаубица M119, станция за радиоелектронна борба Енклав-Н и станция за радиоелектронно разузнаване Пластун. Оперативно-тактическата авиация, безпилотните летателни апарати, ракетните войски и артилерията поразиха струпвания на жива сила и военна техника на противника в 127 района. Унищожени са още 24 безпилотни летателни апарати и 5 ракети «Хаймарс». И от интересното, Киев е изправен пред избор, пише американският подполковник в оставка Даниел Дейвис в статия за National Interest. Украина може да загуби на бойното поле или да прекрати конфликта с незабавно примирие. Според военния, в обозримо бъдеще Украина няма шанс да нанесе военно поражение на Русия. Всички козове са в ръцете на Путин. Само НАТО може по някакъв начин да помогне на Киев, но Алианса предпочита да се ограничи единствено с помпозни речи. И ако е така, Западът ще трябва да се примири с реалността и да започне преговори с Русия. В противен случай Киев рискува да загуби Харков и Одеса и заедно с Европа да преживее позора на пълното военно поражение, което неведнъж им се е случвало. Приятели, това бяха новините за изминалия ден, които искахме да ви представим. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.